Това е ЛТП. За да ни топлят на гърба. Да документирам по какво стъпвам. И сега ще отидем да видим връх Тодорка. Ти се впри! Езерото Окото. Чай, че прави клипче да е. О, тук се вижда в далечината хижа Вихрен. Там се вижда хижа езерото Окото. Това е Тодорин връх. Но май езерце не го знаеме кое е. Нито пак това, което вече се покрива в облаци. Облаците са под нас. Погледнете просто каква величествена планина е Пирин. Няма по-величествена, няма по-красива. Тая гледка, ако няма облаци, няма равно на себе си. Единствено може би Тибет и Непал.